Това дете е различно от другите. То не може да се интегрира в нормалната среда на връстниците си, защото това нещастно дете няма iPad. Сърцето ми се къса, като го гледам как се мъчи без iPad. Аз не мога да му го купя. През почивните дни гледам децата през прозореца как играят на iPad-ите си и ми става тъжно. Задължен съм да играя на живо с останалите бедни. Над 500 000 малолетни в България нямат iPad. Това прави 1 на всеки 3 деца. Да помогнем на Данчо, като изпратим SMS с текст "Купи ми iPad" за едни по-разглезени деца. SMS ли ще пращаш, бе? То пък си купя iPad.